Здравейте, аз съм Петър от екипа на WebSell и в това видео ще ви покажа как да създавате публикации към вашия WordPress сайт. Публикациите са характерни за сайтове, които има често обновяване на съдържанието, например новинарски сайтове, блогове и други с подобен характер. За целта, когато влезете в админ панела на платформата WordPress, отиваме в менюто, разположено в ляво на вашия екран, и с мишката отиваме до публикации. Кликаме върху добавяне. WordPress ни зарежда следния прозорец за създаване на публикация. За целта избирам заглавие. Аз искам да пиша за Благоевград и за това давам следното заглавие. Маркирал съм си съдържанието, което искам да поставя, и го копирам тук. Сега, след като имам заглавие и съдържание за моята публикация, бих искал да разгледаме част от настройките, които ни дава WordPress. За целта отивам на символа горе в дясно на екрана и кликам върху него. Бих искал да разгледаме първо в първи етап, който е публикация, следните настройки. Първо имаме състояние и видимост. Кликаме и виждаме, че видимостта на публикацията е публична, съответно видима за всеки. Публикуването ще бъде извършено незабавно и може да маркирам следните две възможности. Фиксиране на отгоре в блога и очакваща преглед, т.е. преди да бъде публикувана, да бъде прегледана от администратора на сайта. В следващата опция имаме възможност за избор на шаблон. В случая WordPress ни създава шаблон по подразбиране и аз съм избрал него. Иначе, ако искаме, може да си разработим свой собствен шаблон, т.е. начина, по който искаме да изглежда публикацията, и съответно да си изберем него от някои от следните опции. Но, както казах, аз съм окей да остане шаблон по подразбиране. Следва постоянна връзка. Това е URL адресът на нашата публикация. След това имаме категории, т.е. начина, по който искаме да категоризираме нашата публикация. В случая аз мисля, че е добре нашата публикация да спада към категория градове и към подкатегория на тази категория градове, а именно градове от Югозападна България. Следват етикетите. Етикетите са полезни, когато искаме да отличим публикацията по някаква характеристика. В случая аз ще задам етикет България, етикет градове и етикет история. Когато напишете даден етикет, е хубаво да го отделите от следващия с запетайка. Следващата опция е с възможност да зададем картинка за публикацията. В случая аз избирам от вече качените в WordPress картинки, например тази, като маркирайки нея, виждаме, че имаме подробности за файла, а именно нейното заглавие, дата на качване, размер колко килобайта е, размер в пиксели, може да редактираме изображението, да го стрием, да добавим алтернативен текст. Какво е алтернативният текст? Алтернативният текст е много полезен за незрящите хора. Как? Знаем, че незрящите хора използват електронни четци, когато достъпват дадено съдържание от своите електронни устройства, било то телефон, таблет или компютър. И когато този електронен четец обхожда съдържанието, стигайки до това изображение, което ние сме задали, електронният четец ще прочете, ще възпроизведе този алтернативен текст. Централно място в Благоевград. Имаме заглавие на изображението, кратко описание, което е хубаво да бъде наистина кратичко от няколко думи, и по-подробно описание. Адрес на файла. Именно това, на какъв URL адрес се намира изображението.
Вече имаме картинка за публикацията, като, разбира се, в последствие, ако решим, може да я заменим или да изтрием картинката. Следва възможност да добавим отказ за нашата публикация. Какво представлява това? Това е кратка информация, която играе ролята на въведение за нашата публикация. В случая аз ще поставя за отказ първият абзац за моята публикация. И последната опция от тази колона – дискусия. С първата отметка разрешаваме коментарите, т.е. всеки, който иска, може да коментира нашата публикация. Следващата опция – позволяване на пингбек и тракбек – ни дава възможност за автоматично известие, изпратено когато е създадена връзка към публикацията в блог или сайт на човек от външен уебсайт, който позволява създаването на реципрочна връзка към този сайт. А целта на това нещо е обмен на трафик. Така, след като разгледахме от тази публикация опциите, нека да видим в блог какво имаме. Не е избран блог. Сега, ако маркираме на съдържанието, ще видим, че ни се зарежда информация. А именно, че това е параграф, това е мястото за основната теза в съдържанието. Ясно. Типография. Размер на шрифта. В случая, по подразбиране. Но, ако зададем, например, малък, ще видим, че той е 13 пиксели. Може да го нулираме, разбира се, ако искаме. Виждате как първия абзац, съответно, е с по-малък шрифт. Цвят на текста. Сега, ако искаме, може да маркираме втори абзац и да му зададем цвят червен. Цвят на фона. Ако искаме, може да зададем цвят на фона за текста. В случай, ако избера сиво, виждате как цвета на фона отзад ще се промени. Може да задам настройки на текста, оголеме на начална буква. Виждате как първата начална буква на втория абзац се оголеми. Добре, след като разгледахме и настройките от секция блог, нека да видим другите възможности, които ни предоставя платформата WordPress. Сега, връщаме се отново към основното съдържание за публикацията и, както ви казах, за да разгледаме другите настройки, нека да кликнем най-горе в ляво на плюсчето. Зарежда ни се съдържание с различните възможности за редактиране на съдържанието. Нека да кликнем на първата опция – параграф. Виждаме как ни се добавя автоматично параграф. Ето най-отдолу, съответно напишете, за да изберете блок. Нека да кликнем на заглавие. Ето виждате, добавени се заглавия. Нека да кликнем на списък. Ето виждате, имаме възможност да създадем списък. Нека кликнем на цитат. Веднага ни се зарежда информация – добавете цитат. Малко по-надолу ще видите, има възможност за вграждане на медия, изображение, галерия, аудио и така нататък. Може да правим различен дизайн, добавяме бутони, колони. Може да вмъкваме различни джаджи, например календар, кратък код и други, които вие ще разгледате подробно. Сега, нека да опитаме да вмъкнем медия, например изображение. Кликаме върху изображението, съответно може да качиме от файл от компютъра или от вече качен в платформата WordPress файл. Съответно, Select Image, Media Library и ни се зареждат файловете, които вече сме качили в WordPress. Аз ще избера ето това. Виждаме, че имаме подробности за файла отново. Алтернативен текст, заглавие, кратко описание, по-подробно описание, адрес на файла. И след като сме съгласни с всичко, което изброих, ако не искаме да редактираме нещо, даваме избор. Ето го и нашето изображение. Сега WordPress отново ни предоставя възможност за редактиране на изображението в публикацията. Отивайки с мишката на кръгчето тук или тук, съответно може да променяме неговия размер. Може да зададем да бъде подравнено вляво, в центъра или вдясно. Аз мисля, че вдясно ще изглежда по-добре и затова го преместим именно там. Ето как ще изглежда нашето изображение в публикацията.
Нека сега да добавим видео към нашата публикация. За да добавим видео към нашата публикация, нека първо да изберем мястото, където искаме то да бъде поставено. В случая аз мисля да бъде най-отдолу. Съответно, с Enter от последната дума отивам най-отдолу, кликаме горе на плюсчето, както показахме, и избирам вмъкване на видео от YouTube. Съответно, ни се зарежда възможност да въведем адреса на елемента за вграждане тук. Аз вече съм копирал видеото, което бих искал да бъде вмъкнато. Поставям линка към YouTube и давам вмъкване. Ето го и нашето видео. Така вече може да видим как ще изглежда нашата публикация. Нека да публикуваме и да видим качена. Давам на бутона публикуване и след това ми се зарежда информация. Готови ли се да публикувате? Преди публикуване повторно проверете настройките си. Хубаво е, че WordPress ни предупреждава за това. Къде ще бъде публикувана? Видимост, публикуване, както казахме по-рано за тези настройки. И Social Reviews. Ако искаме, от тук може да разберем как ще изглежда нашата публикация в социалните мрежи. Даваме публикуване и чакаме. Виждате, че ни се зареди информация. Благоевград се публикува успешно, т.е. нашата публикация е публикувана успешно. Какво следва? Публикация, URL адрес, преглед, копиране на връзка. Нека да зададем преглед. Ето я и нашата публикация вече качена в интернет. Имаме заглавие, редактиране, от кого е публикуване, на коя дата, заглавно изображение и съответно съдържанието надолу, както следва. Ето го и нашето видео, съответно категориите, които зададохме, етикетите, коментар, възможност да се напише коментар за статията и да се публикува този коментар. За публикуване на страници стъпките са идентични, както за публикуване на публикации. Нека да създадем и една страница. Съответно, отиваме с мишката на страници и кликаме върху добавяне. Ето виждаме, че страницата, която ни се зареди от WordPress, е идентична с тази, която беше за създаване на публикация. Имаме заглавие и съответно възможност за съдържание. Нека да бъде същото както и за публикацията. Съответно съм копирал съдържанието, което беше за публикацията, и го поставям в съответния параграф. Важно е обаче да кажем, че страниците обикновено са със статичен характер. Тоест, информацията в тях е статична. Те обикновено се използват за създаване на документи. Например, документи от типа на условия за ползване, политика на поверителност, политика за използване на бисквитки в сайта, политика за личните данни, които се използват за сайта и всички подобни документи. След като сме готови с нашето съдържание за нашата страница, кликаме на публикуване. Съответно, стъпките са същите, както за публикуването на публикация. И след като сме готови, може да прегледаме нашата страница. Нашата страница вече е качена и е видима в интернет пространството и виждате съответно съдържанието към нашата страница. Това беше от мен. Благодаря ви и до скоро!